Здравейте, дами и господа, ние сме с ново откритие. Това е оператор, аз съм доктор. Така, вижте какво открихме. Вижте този малки, иска да отдрежи. Не, той ще го мусна тук. Така, сега давам телефона на оператора. Моля те, не баре стирате. Така, нето. Снимаш тук. Така. Виждате. Виждате, даже той ще приближи колко много. Даже някой не ги виждам. И един се опита да избяга. Познато ми е. Звучи ви гнусно гадно, но... Какво се прави? Добре, че оператора ми показа един къде се бяга. Операторе, браво на тебе, ще ти дам 100 заплата. Така. Оператор, нека да покаже тук двама. Тук двама, където ги бяха много добри и големи, решихме да ги запазим за утрешно клипче. Така. Между другото, вече си имам страница в YouTube. Моля ви, абонирайте се, коментирайте, харесвайте и гледайте. Сега преминаваме към смърдящата част. Резането. О, дами и господа, вижте как мърда той! Виждате ли го? Как се гърчи? Ма няма да ми избяга жив. Знам, че причинява. тази малка част. Вие сигурно ще кажете, ще коментирате. Колко е тъп той, защо ги реже, милите същества. Знам, на мен червите не ми харесват. И затова реших с моя оператор, Божидар, аз се казвам Георги между другото, да направим, защото и той не харесва червите, да направим страница. Между страница се казва Георги Кончев, на мое име. Съжалявам, че няма и негово име. Червите почнаха да акат и да ме риже. Затова чакай да видим колко стана дълъг клипа. 3 минути. Не знам, хайде още една минутка някъде. Вече не ме риже. Докато ги зарежа. И ще спрем клипа. И батерията, май на телефон няма батерия. Като се берат на едно място много нарезани и почват да ме риже яко. Някои още се опитват, гърчат се и виждам два червия, които ми опитват на мен, специалиста, доктора, да си избягат. Си ги нарежи на хубаво. Салатка от червей. Така. Дами и господа, оператора. Виждате мирчетата салат от червей. Знам, че е тъпо, никой няма да го гледа, но все пак се пробвам с моя приятел. И виждате, това бяхме ние. Коментирайте се, абонирайте и харесвайте. Довиждане.